Здравей! В това видео ще ти покажа как точно да изпълняваш псоас релаксация, която освен че ще ти помогне да отпуснеш така наречените мускули псоаси, също така ще ти помогне да прибереш гръдния кош и съответно да се приберат и коремните мускули, ако имаш раздалечаване между тях. Преди да покажа как точно лягаме и каква е изходната позиция за псоас релаксация, легни на земята по гръб с изпънати крака, изпънати ръце и просто усети и провери дори с ръцете да видиш какво е разстоянието между гръбначния стълб и земята. За няколко секунди може даже да си затвориш очите и просто провери да видиш какво разстояние има, дали усещаш повече лявата или дясната лопатка, ляво, дясно рамо, просто да усетиш, да видиш как точно чувстваш тялото на земята, за да можеш да направиш сравнение преди и след. Така, след като си проверил, осъзнал какво точно се случва, ако нямаш такава възглавница, не е проблем, може да използваш просто много одеяла, които да са навити на рулон, за да направят подобие на продълговата възглавница. Иначе този тип възглавници се казват йога болстъри. Може да ползваш йога болстър и също така ти трябва и тухличка, която да сложим под главата. Сега, идеята е да поставим лопатките, ето тук, горната част на гръбчето. Лопатките трябва да са на възглавницата, а гръдния кош да е във въздуха. Ето по този начин се нагласям. Подпирам и главата. Главата не трябва да виси назад, за да няма излишно напрежение във врата. Тухличката е тук. И вече, след като легнеш и се отпуснеш, се донагласяш, така че да усетиш само лопатките горе, а гръдния кош във въздуха. И целта тук вече е да се отпуснеш максимално. Все едно се подготвяш да заспиваш, все едно се подготвяш за дълбок сън. Целта ти е да се отпуснеш и да позволим, затова се казва релаксация, не правим стреч, не правим разтягане на мускула, а правим отпускане. Трябва да позволим на мускула да се отпусне, да позволим гравитацията да си свърши работата, да дръпне мускула. Препоръчвам да седите така 10 минути минимум, но дори само 5 минути, ако останете. След това отново проверявате да видите какво е разстоянието и би трябвало след 10 минути релаксация да усетите гръбначния стълб, една идея по-близо до земята. Препоръчвам да правите упражнението, особено в началото, всеки ден за един месец, докато започнете да видите видим резултат дори и в ежедневието. Т.е. вече да не усещате гръдния кош изпъчен, да го видите да се е прибрал, а след това вече поддържащо да правите релаксацията 2 пъти в седмица, 3 пъти или само един път, или просто когато усетите, че много сте се напрегнали, много е повдигнат гръдния кош, просто от време на време си правите релаксацията, не е нужно да я правите до живота. Това е от мен, пишете долу в коментарите, ако имате въпроси.